Здравейте, приятели! Това са VR Tutorials и днес съм при вас с нов урок, тъй като тази картинка предизвика особено голям интерес у вас и на лични съобщения всеки ден, откакто я качих, се намира по някой, който да ме пита как съм го направил и дали мога да направя урок. Та затова реших днес да снимам един урок и да ви покажа всъщност как се прави нещо такова, какъв е моят начин, защото в YouTube има доста клипове по тази техника и този метод и общо взето не е много трудно да се намери информация за това как да прелеете две такива снимки, но понеже аз съм добър и искам да ви покажа моя вариант, затова снимам клип за него. Ако ви е интересно да разберете как се прави, останете с мен до края на видеото. Но преди да започнем, искам да отделя няколко минути от моя клип, за да ви призова към малко съпричастност. Знаете, че в момента във Варна положението е бедствено и има загинали и общо взето е много страшно всичко, което се случва там. Искам да призова всеки един от вас, който гледа това клипче, да хване телефона си незабавно и да изпрати SMS с текст DMS Варна на номер 17777 и да отдели 1 лев от своята сметка, за да помогне на някой. Не е много, така че действайте, няма да обеднеете с 1 лев. Но пък може да помогнете на някой човек, който е в беда. Първата стъпка от нашия урок е да си добавим изображението, което ще преобразим. Виждате, това е една моя снимка, която сега ще прелеем с лицето на тигъра. Добавяме си въпросния тигър върху нашата снимка и намаляваме съвсем леко прозрачността, така че да може да виждаме лицето си отдолу и да нагласим картинката както трябва. След като го нагласим както ни харесва, вдигаме прозрачността на 100% отново и копираме още веднъж нашия слой с изображението на тигъра. Заключваме оригиналния слой и намаляваме прозрачността на копието, така че да може пак да видим какво има отдолу. И вдигаме копието на тигъра, го вдигаме съвсем леко, така че да съвпадне с носа ни. Връщаме се на копието, връщаме се на оригиналния слой, като копието е изключено и добавяме маска на слоя от ето тази малка иконка тук. След това избираме Ctrl I от нашата клавиатура, за да запълним маската на слоя с черен цвят. Избираме мека четка, средно голяма, и започваме да оцветяваме това всъщност, което искаме грубо да се покаже на нашето изображение, което обработваме в момента. Тъй като не искам да се вижда ръката ми, ще я покрия изцяло. Така. След това включвам копието на моя тигър и повтарям същата процедура. Добавям маска на слоя и избирам Ctrl I от клавиатурата, за да се скрие всичко. Избирам бял цвят и четка и започвам да оцветявам това, което искам да се покаже и да покрия всъщност моята физиономия. В оригиналната картинка, която е в
страницата ми във Facebook. От тази страна се виждат малко от мустачките, но тъй като мисля, че няма смисъл да губя време, реших да я спестя тази част и да ви покажа как всъщност можете да направите нещо такова съвсем бързо и лесно. И ето така, ето какво имаме до този момент. Избираме Crop Tool, за да отстраним частите от изображението, които няма нужда да се виждат. Ще уразмеря така, че да се вижда само общо взето фейса ми. Ето така. Избирам четка и ето тук, където е бяло положението, ще запълня, така че да не стои грозно. Ето така. Сега се връщам на слоя с горната част на главата на тигъра, за да мога, ето тук, при моето око, което всъщност ще остане, да направя малко по интересно положението около него. Разбира се, всеки си преценява сам какво да си направи и колко да се показва от неговото лице по... всъщност, колко от своето лице да покрие, колко от лицето на тигъра да се покаже. Така че се чувствайте свободни да правите това, което ви харесва. Аз не съм ви шеф, няма да ви нареждам какво да правите. Искам пирсинга ми да се вижда обаче. И ето така, в груби линии, това е което ще се вижда, и от тук нататък ще изградим това, надградим всъщност това, което направихме до този момент. Избираме пак четка на слоя на маската и избирам четка, която е нещо подобно на четка за боя или нещо такова. Вие може да използвате каквато четка си имате. Общо взето няма, ето вижте как изглежда. Няма правила, можете да си цапате с каквото си искате. Аз използвам тази, защото в общи линии доста прилича на косъм. И ми харесва как стои върху такъв тип снимки. И съвсем леко заглаждате ръбчетата на това, което направихме преди малко. За да не стои така все едно, нали, грубо и остро и така нататък. Общо взето идеята е да се забавлявате и да го направите така, че да на вас да ви харесва. Ясно е, че нали, няма как да има реализъм в тази картинка, защото просто няма такава възможност, но всеки е свободен да си направи каквото си поиска. Сега избирам друг тип четка. Примерно нещо ето такова. И с един-два клика, ето тук примерно, само че с бял цвят, ето така. И след това на долния слой, също от горната страна, ще направя същото, така че да не бъде, нали, толкова плешиво от тази страна. Да създадем иллюзията, че това е, нали,
преливките са качествени. Избирам пак същата четка, която прилича на истинска четка всъщност, и със черен цвят ще позатрия тук там, където не искам тези неща да се виждат. Тук от окото непременно трябва да се изтрие, защото стои много грозно така. Виждате тук от едната страна на тигъра, където не трябва да се показва такова нещо какво има, а просто с черен цвят замазваме, така че докато резултата не ни удовлетвори. И в общи линии грубата работа приключи. Това е всичко, което може да направите, но понеже в оригиналната картинка моето око е не е моето всъщност, а е тигровото, ще ви покажа как да си сложите окото на тигъра всъщност върху вашето собствено. Добавям си още веднъж в нов прозорец изображението с тигъра и с помощта на полигона Lasso Tool ще селектирам едното му око. Ето така. И след това избирам Move Tool, първият в полето с инструментите, и завличам моята селекция и това, което е селектирано в нея, в основната картинка, която обработвам. След това се връщам на слоя с горната част на главата на тигъра и изключвам маската, ето така, за да мога да видя истинското око на тигъра и да го размеря според неговото, така че да не изглежда странно, когато го поставя върху моето. Ето така. Горе-долу е добре. След това включвам пак маската и на слоя с оченцето добавям маска и с помощта на четка и и черен цвят съвсем леко ще затрия ръбовете, така че да стои по-реалистично, въпреки че вече, както казах, няма нищо реалистично в тази картинка, но важното е да изглежда готино. И сега следват довършителни процедури, първата от които е създаване на нов слой и избиране на Image, Apply Image. Натискате OK и вече всички слоеве видими са събрани в нов слой. На новия слой, който всъщност направихме преди малко. Избираме след това Filter, Older, Hide Pass. И тук вече в зависимост от снимката, която обработвате, трябва да си изберете радиус. Трябва да ви се получи нещо ето такова. Радиусът, който аз ползвам, е 5,3 пиксела. Натискам ОК и след това променям стила на слоя от нормален на Soft Light. Това прави изображението по-остро. Виждате. А след това добавям от тази иконка Adjustment слой Gradient Map с ето такъв градиент. Също променям стила на слоя му на Soft Light и прозрачността на 50. След това създавам най-отгоре върху всички слоеве нов слой и с ето такъв жълт цвят FFF200 ще запълня очите на моят тигър, за да ги направя по-жълти и по-наситени, защото така ми харесва. И променям стила на слоя на Overlay.
След това най-отгоре пак създавам нов слой и избирам Edit Fill, като използвам 50% сиво в нормален мод и прозрачност 100%. Натискам ОК и всичко посивява. Намалявам прозрачността на слоя, така че да мога да виждам какво има отдолу. Избирам Burn Tool и с негова помощ ще потъмня всичко, което е в по-тъмен цвят по моето изображение. Шарките на тигъра, носа, тук около очите. След това избирам Dodge Tool и по същия начин минавам, само че този път светлите части на моето изображение. И когато приключа, вдигам прозрачността на слоя на 100% и променям сила на слоя на Soft Light. И това беше всичко. За финал може да добавите Adjustment слой Curves и съвсем леко да потъмните вашето изображение, така че да му придадете по-животински вид. Нещо е такова. Това вече е въпрос на личен избор. И край. Вече си имате половин тигрово лице. Надявам се урока ми да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите коментар, оценка и да споделите видеото с вашите приятели. Не забравяйте също така да се абонирате за мен, защото колкото повече се абонирате, толкова по-щастлив ме правите и ми давате стимул да правя нови клипове. Така че натискайте бутона абониране. Харесайте страницата ми във Facebook, кажете ми какво мислите за клиповете ми и така. Всичко добро от мен и чао за сега. До скоро!